Здравейте, това е един въпрос само за българите в Германия. Напоследък виждам много статии, че все повече българи от чужбина се завръщат в България, стоят 3-4 месеца, отчаиват се там от живота и се прибират обратно в Германия. А вие какво мислите за това? Вие бихте ли напуснали Германия, за да се приберете в България, или бихте останали в Германия? Като си има на предвид животът в България, много хора казват, че в момента е добре, откакто еврото е настъпило, има доста по-големи увеличения на заплати и подобни неща. Това го чета само в интернет, не съм запозната лично с тези неща, но вие как мислите? Бихте ли оставили Германия и бихте ли се прибрали в България? Или бихте останали тук насигурно? Както вие знаете, и тук не е много цветно, хората работят по 12 часа, почти време нямат за приятели, почти време нямат за абсолютно нищо. Всеки работи, всеки гледа надолу, като цяло студена държава е. Но дайте вашето мнение.